Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран, аз съм Калоян Гичев, това е около 89-я брой, в който ще ви покажа една бърза рецепта, много бърза и вкусна. И с възможности за претворяване. Но преди това, виждате от миналия брой насам, имам една много хубава престилка, тя е като дъга. Благодарим на Ани, че уши тези хубави престилки. Така, Доброхран е още по-цветен и пъстър, наред с вкусните и здравословни гозби, които правим. Започваме! Сега ще ви покажа как може да ядете елда. Ако така я виждате и си казвате как може така хубаво, бързо и лесно да се ползвам от силите на елдата, това е вариант. Сложил съм ето толкова елда в това термосче хранително, той има капачка. Залял съм я с гореща вода и за 1-2-3 часа става и набъбва. Почти изпълва целият термос. Слагам я в една купичка. Ето я. Следващото, което слагам, е сусанов такан. Разбира се, може да сложат смлени орехи, смлян слънчоглед или каквото иде, но аз в случая слагам една лъжичка сусанов такан. Ето така. Разбърквам. От тук нататък може да се употребява така. Може да се сложи в салата. Може да се добави някоя подправка, лимон, ябълков оцет. Може да се нарежи копър. Но сега ще ви покажа специално как да си я направите с соев сос. И друг път съм ползвал този соев сос. Той е без разни съвременни подобрители. Пише рецепта на 300 години, съдържанието му изглежда добре, затова го и ползвам. Ето, слагам така на око, разбърквам и ястието е готово. Много е вкусно, опитайте го, може да го претворите. Ето така една съвсем проста гозба, бързо приготвена и за вкуса. Пробвайте и споделете. А може да намерите другите рецепти на Доброхран, като слезете надолу в сайта Здрав живот, нали, под тази рецепта. И най-долу има едно поленце с етикети. И там като цъкнете на Доброхран, ще ви излязат всички други 88 рецепти, в които има голямо разнообразие. Надяваме се някой ден така да ги подредим някакси тематично, но за сега всичко ще е шарено. Някой ден може да стане така като цветовете на дъгата, подредени под определен ред. Знаете, пчеларите казват, без ред няма мед. Така редът е по-шарен, но и това е добре. Всичко най-добро и до нови срещи!